Сиси, не сега обяснявам. Имаш отворена захапка, знаеш го това. Слагам зъбите, в началото може малко по-големи да ти изглежда. Това да не те притеснява. Нормално е да има болки във венеца, защото венеца се е свил и като натискам с моста, леко ще те заболи. Сега ще погледнеш, аз като го цементирам, те ще влезнат още по-навътре. Дай да видим сега. Искам да си спокойна. Ти си има ли преди пратите зъби? Айде затвори. Айде ви се скъпа. Изправи главичката, ела да съм нещо към моста. Нагласи си огледалото. Така. Браво. Затвори. Ето това са зъбите. Като направим долните, те ще ги извадя, те ще дадат в контакт. Тези така ще ги цементирам силно. Затвори. Харесват ли ти? Да. Браво. Страхотно е. Нали много красиво? Много хубаво са. И тук и с транспарент, прозират ръците, чудесни, браво! И, достатъчно.